Здравейте, аз съм Георги от Truffle Plants. В днескашното видео ще си поговорим за това как се засаждат фиданките. В момента е късна есен, период в който е най-подходящо за засаждане. Също така някои хора предпочитат пролетното засаждане, но ние в случая в момента правиме есенно засаждане. В момента в ръката си държа една фиданка, която е дъб, заразен с черен летен трюфел от вида Tubera aestivum. Фиданката е произведена във Франция, като всяка една фиданка е сертифицирана, всяка една фиданка има собствен номер, с което гарантира, че всяко едно растение, което си закупите, ще бъде на 100% заразено. Не както останалите фирми, които предлагат такъв вид растения, те гарантират до 70% микориза. Тук в случая може да бъдете сигурни, че всяко едно дърво е 100% заразено. Така, сега ще ви покажа как протича самото засаждане. Необходима ни е една права лопата. Тук сме се подготвили с протектор, едно киче, което да сложиме и два кола. Така, сега ще ви покажа точно, много хора ги интересува как точно протича самото засаждане. С една права лопата изкопаваме една дупка, която да бъде не по-дълбока от 25 см. Понеже самата саксийка е 20 см, да кажем 25, максимум 30 см дълбочина. Хубаво е отдолу да бъде също леко разровкано, тъй като коренчетата са много фини на тия растения и трябва да попаднат в по-рохка почва, да не в много сбита. Така. Саксийката така е проектирана, че да може да се отваря. Ето тук може да видите наличието на колко много корени, които ако ги подложим на микроскоп, ще видим една много силна микориза. Така. Хубаво е предния ден, преди да посееме дръвчето, да бъде полято, за да има някаква влага в него. Взимаме, правиме така, както обясних, една лека подложка и много внимателно от всички страни гледаме да няма големи камъни. От всички страни, като много леко с ръка уплътняваме. Не е нужно да тръмбоваме с крак. Ето така. Хубаво е два пръста от самото стъбло да влязат в земята, тъй като почвата ще слегне с времето и за да не оголи самите корени. Тук този бандерол, който го е сложила фирмата, е хубаво да се премахне, тъй като той ще попречи за едно бъдещо развитие на самото стебло. Така. Нищо сложно тук. Съвсем леко уплътняваме. Не е нужно да го загърляме, както при някои други растения, да правиме така по-високи, тъй като зимата, ако завали някой дъжд и след това фане голям студ, тук може да замръзне и е предпоставка, нали, този лед да замръзнат корените, така че е хубаво да си бъде съвсем наравно. И така, следващото важно нещо е много внимателно при самото засаждане всяко едно дръвче да бъде много добре полято. Около една кофа, около 10 литра са напълно достатъчни, за да може водата се слага не само за да полее дръвчето, а за да изкара въздуха, който евентуално е останал да оплътни много добре самата пръст. Малко по-внимателно ще изчакаме сега да може да попие цялата вода. Така, след това си подготвяме това киче. Кичето го слагаме, за да може да
спре развитието на тревата, а в същото време лятото да може да запази по-дълго време самата влага около самото дърво. Така. Вече след като сме го оформили, така много внимателно слагаме кичето около него. Тук сме подготвили един протектор. Протектори ние слагаме, понеже нашата плантация е, така да кажем, в една поляна, която граничи с една гора. Има много горски животни, включително гризачи и дребен дивеч. И слагаме протектор, защото много често имаме набези от зайци, които зимата, като нямат храна, и започват да нападат самите дръвчета. Ако вашия двор е обезопасен с ограда и нямате проблеми с гризачите, не е нужно да слагате такъв протектор. Така. Слагаме двата кола, които след това ще ги привържеме внимателно с тел. Те се слагат, за да могат да придържат самия протектор да не изфърчи зимата от самия вятър. Съвсем елементарно протича долу-горе около 2 до 5 минути самото засаждане на всяка една фиданка. Ако ви е харесало това видео, може да харесате видеото и да се абонирате за нашия канал в YouTube. А ако искате да изградите плантация с трюфели, може да се обърнете към нашия екип. Ние ще ви напътстваме с идеи и с всички знания, които сме придобили през годините. Благодаря ви за вниманието.